Този видеозапис е посветен на кметицата на район Южен, госпожа Павлинка Кацарова, която е известна с стълбовете боядисани в Пловдивско синьо, в нейния район. Госпожа Кацарова има ред инициативи, подобни на тези на друг един кмет, за управление на района. Но сега ще ви покажем нещо, което спешно би следвало да оправи. Вижте този хубав комплекс. Този комплекс се нарича South City. И е построен преди около 3 години. В този комплекс живеят мои приятели много често вечер. Съм пристигал тук в този район. Пътуването до комплекс South City, вижте какви красиви сгради, това е може би най-хубавия жилищен комплекс в град Пловдив. Пристигането в комплекс е сравнително лесно, но сега ще видите как може да излезете от него. Отправяме се в посока запад, за да се придвижим от тази част на квартал Южен към квартал Коматево. Моля, наблюдавайте добре през прозореца на нашия репортерски автомобил. Това даже не е и Рогошко шосе. Не знам как да окачествя тази настилка, може би макадам. Пострадал от бомбардировки или не знаем от какво. Но тези нещастни обитатели на кооперациите, които виждате в далечината, за да се доберат до имотите си, трябва да минат ето през тази улица в кавички. Обхождайки миазмите на града, ми идва на ум да кръстя моята видеорубрика «Помагало за кметови и кметици». Защото последните 4 месеца сред кавалкадата от екстравагантни идеи не се промъкна и помен от идея как ще бъдат оправени миазмите и грозотиите на този град. Не чух и името на дори една улица, която ще бъде проправена, настлана и асфалтирана. За сметка на това, днес на пресконференцията на госпожа Кацарова чухме как е купила блажна боя, след да боядисат жителите на квартал Южен, вратите на гаражите си сини, по-точно пловдивско сини, както ги нарече Павлинка Кацарска. Абе, госпожа Павлинки, кого пита ти да наричаш това синьо, пловдивско синьо? И коя си ти точно да избра цвета на Пловдив? Няма пловдивско синьо, дами и господа. Пловдивско синьо има само в посинелия мозък на госпожа кметицата. Само един посинял мозък може да занимава обществеността с подобни абсурдни идеи. И знаете ли кое е най-лошото? Най-лошото е, че тълпа репортерчета и репортерки
разпространяват по медиите си тези нелепости, тези откровенни простоти. Приключвам тук. След още 100 метра е Коматевско шосе. Каквото видяхте, видяхте. Аз съм репортерът.